Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Олга Лазар, една от съоснователите на компанията Михи. Също така съм доцент по анестезиология и повече от 25 години обучавам млади специалисти в болница Емори в САЩ, град Атланта. Забелязвали ли сте, че с възрастта енергията намалява, а възстановяването отнема повече време? Бръчки, умора, липса на ресурси. И това дори при здравословен начин на живот. Причината е по-дълбока, отколкото изглежда. След 30 години в организма нивото на NAD намалява. След 40 години нивото му може да спадне с 50%. По-малко NAD, по-бързо стареене. Защо? Защото NAD е основната батерия на нашите клетки. Това е коензим, който се намира във всяка клетка и участва в производството на енергия в митохондриите. Без него клетките просто не могат да работят ефективно. Именно NAD отговаря за енергията и младостта. Също така NAD активира сиртоини, белтъци, които отговарят за възстановяването на ДНК и процесите на дълголетие. И тук е важно, не всички добавки работят еднакво. В нашия продукт се използва никотинамид рибозит. Това е една от най-съвременните и най-изследвани форми, която реално повишава нивото на NAD в клетките. Тя работи по-бързо и по-дълбоко от обикновения витамин B3. Именно такива форми се използват в премиум сегмента на анти-ейдж решенията. Това не е масов продукт. Това е продукт за тези, които искат да работят с причините за стареенето на клетъчно ниво. Но тук има още повече. Формулата е обогатена с колаген и хиалуронова киселина за кожата, с витамини С и Е за защита на клетките и с цинк и селен за имунитета. На пазара практически няма продукти, които съчетават повишаване на NAD и пълноценна анти-ейдж подкрепа в една формула. Тук това е обединено. Точно затова този продукт е ексклузивно решение, което решава веднага две задачи – вътрешен ресурс и външен вид. Тоест, това е комплексно премиум решение за енергия, младост и възстановяване отвътре. Ако сте на 30+ и искате да забавите стареенето, това е задължително. Ако сте на 40+ и вече имате умора и промени във външния вид, това е подкрепа. Ако сте на 50+, това е част от системния анти-ейдж подход. И особено, ако усещате, че ви липсва енергия. Как да приемате една капсула сутрин преди хранене? Курсът е минимум 2-3 месеца, по-добре 3-6. Въпросът с енергията се решава системно. Препоръчвам да приемате Anti-Aging NAD Plus формула с комплекс за клетъчна защита. Заедно те работят по-ефективно. Биохакерството с Михи – достъпно за всеки.